tema noastră în această dimineață, Тази сутрин нашата тема беше със заглавието modelat de Dumnezeu. Оформен от Бог. Dumnezeu este modelatorul. Бог е този, който ни оформя. Vă aduceți aminte că Dumnezeu când a creat pe Adam la început, Сещате ли се, че когато Бог сътвори Адам в началото, din ce l-a făcut? от какво го направи? Din țărân, din lut. От кал. Ти, губител таен, непрестанно ме ограбваш ти. Аз се питам смаян, къде са моите сили, здраве и мечти? И когато дойде реда на този вярващ младеж, Spunea, doamnă profesoră, vreau să vă spun cu toată sinceritatea. той казал: госпожо, искам да ви кажа искрено. Zic, eu cred că există un Dumnezeu Аз вярвам, че съществува един Бог
Și datorită lui Dumnezeu funcționează tot ce există pe planeta aceasta. И благодарение на Бог съществува всичко, което виждаме на земята. Profesorul l-a privit. И учителката го погледна Sigur că da, fiecare poate să aibă opinii diferite. и каза, да, нормално е, всеки може да има различни разбирания по въпроса.